И така, хора, деня към приключването му. Като в момента сме спрели на една отбивка на Ладжама на стир, където ще ви покажа малко повече мотора. Така, моторчето е Ninja 636, 2004 година. Като цяло съм супер доволен, притежавам го от края на пролетта. Цяло лято не съм снимал клип за това, понеже преди много причини няма клипове. Сега няма да ви ги изреждам. Като цяло да, сезона почти свърши, затова реших просто да направя един клип, където да ви го покажа. Понеже скоро той в момента, времето захладня, асфалта става по-студен и е малко по-опасно да се кара. И така, днеска направихме една чил разходка. За до година обмислям да има малко повече клипове с него. Тая година не знам дали ще има още. Може би това ще е последния с мотора. Но не гарантирам. Просто не знам какво ще е времето, как ще се развият нещата. И така, сега ще направим една обиколка на Аладжа пак по-спокойно. И след това ще приключим най-вероятно клипа. Куда играю, брат?